Но има ли бавно? Има, да. Това е хубаво. Ще мине, абсолютно. Няма проблем. Не кача се обедни. Без никакъв зор. Виж, че даже не превърта като Даже без много газ го качва. Да, няма грешка. Знаеш? Не, то като имаш цепление лесно. То с зимни гуми... Като го изгубиш за малко е кофти. Субарото си е готина кола, бе. Трябваше тата тук да вземе от Виктор това нашето старото Субаро, Вивиото тук. Ще Виктор да дойде. Викторе! Удари с нещо отдолу, е това го изроби. Не, по средата има едно, дето виси някакво там отдолу. Да, Аз то мислиш- пази раздат. Айде, дай на